Пристигнахме! Пристигнахме 23-ти номер. Слизай. Карта. Каква карта, бе? Пристигнахме 23-ти номер. Хайде, слизай. Хайде, ма. И може върче. Пардон. Полека, моите момче, полека. Успокой се. Спокойно. Села ви. Много рано си се намокрил, бе, апостоле. Малко нещо, байкеро. Диплом. Край на лекциите. Айде закуската. Тоя път не позна. Позволи ми да откаже. Тогава позволи ми да спра дотациите за неопределено време. Мирена пати пети ти пети. Къде пихте, бе? С кога беше? Къде е тиганя? Къде го търсиш там? Ще ти скара очите. Айде. Добре де. Чакаме. Разпишете се. Погащете се, малко е неудобно. Виждали сме ги всякакви. Е, щом сте ги виждали всякакви. И си оправете звънците. Добре. Го правим, другарко. Разпишете. За Спиро Киров няма ли нещо? Няма нищо. Довиждане, всичко хубаво, другарко. Пардон. Моля, читайте. До другаря апостол Прашинков тук. Да, много смешно име. Явете се днес на улица еди коя си, номер еди кой си, за да получите еди какво си. Какво, какво? Назначението. Аха. Като носите със себе си настоящата писма. Много важно. 750 лева. Бойно баке. 1500. Да. А тука. Там ли? Там. Ами тука. Какво тука? Един щепсел не можеш да оправиш. Аз съм по висшата техника. Нали? Телевизори, радиоапарати, кибернетика. Това като ги оправиш, издават само глухи ридания, нали? Не си интересен. О, типа си много интересен. Ей!
Ти все пак приготви закуската. Добре, добре, аз ще приготвим и ти дигни гирите. Спирако! Миналия път щеше да падне върху супата. Моля ти се, качи се горе. Защото ако се кача, аз не отговарям. Ще ги изпозаколя! Моля ти се, не ме занимавай с такива дреболии. Аз имам достатъчно важна работа. Какво ме гледаш като пукъл? Марш горе! Язък! Съвсем за малко! А беше 5 кг на тракорда. Какъв рекорд? Щеш да изтърбушиш цялата кооперация. Какво е това безобразие, бе, другари? Мали... Цялата кооперация изтърбушихте! Вижте какво му направихте, бе, момчета. Децата са като брашнари. Жената пущура и хукна. Извинете, другари Дрънджийски, нали знаете, нашия спиро на тая тема малко перушан. Да. Перушан. Бе, знае, момчета, ма влезте ми ви в положението, бе. Тук не е тренировъчна зала. Момент. Тук сте се ударили нещо. Абе, то мармаладец. А, благодаря, много е полезен за децата. Довиждане. Благодаря. Довиждане, момчета. Довиждане всичко. А виж какво? Като свърши тренировката, след се долу да чукнем едно билоче. Ай! Ами сега? А? Сега нищо, ще ти да го вземеш. Ще викам! Назад! А, викайте сега! Радостен и бодър младеж. Така се радвах на новия живот. Не, вие не смазахте кръка ми, вие смазахте душата ми. Смазахте вярата ми в доброто у хората. Ама вие сте погащи. Ами, погащи, защо? Вие
Мъж погаща не сте ли виждали? Не съм виждала. А, не може да бъде. Честна дума. Ни брат, ни баща? Нямам баща. Горкото се радиш. А на плаж случайно не сте ли ходили? Е, да, но на плажа гащи са ни такива... Какви си? Стегнати, пък гащи са скрачули. Гащи. Ти бричи. Благодаря. Пепелнич? Не пушим. Правилно. Как попаднахте тук? По заблуждение. Назначението е виновно. Какво назначение? Хирург в правителствената болница. А-а-а. А вие? Аз? Просто студентка. О. Та аз затова се върнах при вас. Знаете, неудобно по улиците. Извинете, нямате ли някакво панталонче да ме услужите? Панталон? Да. А, да, впрочем, имам мини шорти, които са ми малко широчки, така... А, нищо, нищо, ще свършат работа, дайте ги. Благодаря. Как ви се виждам, а? Доста спретно. Нали? А, мога ли до вечера да ви върна шорта? Не. Не? Тогава след обед? Може. Добре, благодаря. А, извинете, как се казват? Нели. Нели? Нели. Ето, че станахме близки. Само, че подгрете малко вашите. О, да. А преди 5 минути дори не подозирахме, че съществуваме, нали? Живот. Не да го опишеш. Да. Довиждане. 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 Нели. Нели! Да. Не. Не. Да. Обадете се утре. Обадете се от други ден. Да. В института ще бъдеш най-добре. Разбира се, ще си бъда при моя професор. Дреж здраво само, че. Абе, в край на краищата, където и да съм, само в София да съм. Това е важно. Този институт как беше? Стоматологически. 5 години как не можа да го научи? Много извъртяна дума. Ето ли му пепел, си тип вода и ще стане и чудно му съкра. Пак фалшиви. Защо пееш като не моя? Къде е ключа, бе? Кой е ключ? Ключа, ключа. Но от тебе? От тебе. Не у мен. Айде. А не. Вижте ли? А не. А да. Опа, звъни се. Къде? Не. Да. Обадете се утре. Да. Не. Обадете се от други ден. Било ли ма за началство? Другаря Прашински? Прашинков. Ков. Ков. Дръж здравата, да няма издойш. А вие? Аз за нищо. Аз за кораж на малки. Дай малко. Най-после. Заповядайте. Радвам се. Много се радвам. Аз за назначението. Разбира се, заповядайте. То е изготвено и ви чака. Заповядайте, седнете. Едно коняче. Седнете. Благодаря. Но как така изготвено? Напълно изготвено. Дори с подписа на директор. Заповядайте. Да, но вие още не знаете моето желание. А, впрочем, ако имате предвид нещо по-интересно, аз... Да, нещо много интересно. А какво, ако смея да се питам? Назначаваме ви на вакантното място във Вълчи дол. Вълчи дол? Ау! Да, във Вълчи дол. А какъв е този Вълчи дол? Ах, вие не знаете Вълчи дол?
А защо вие не отидете там? Къде там? Ами във Вълчи дол. Вие не знаете Вълчи дол? Но мен народът ме издигна. Да, да. А кой зае софийските места? При първото разпределение аз бях за София. Не знам, не знам. Но затова, наверно, има по-висши съображения. Ах, висши съображения. Но вие сте възпитано момче, вие ще ме разберете. Вие сте отличник. Вие можете да се справите самостоятелно навсякъде, нали? Заповядайте. Вземете си бомбонче. А вие защо не сте си изпили коняк? Не може ли се? Вие трябва да ми влезете в положението. Довиждане. Не, не, не. С Богом. Чакайте. Чакайте, това е държавна работа. Никакъв идеализъм. Само грубо придържане към материалния факт. Стига с моите номера. Положението е съвсем ясно. Докато ти се лапал мухите, станало е голямо сражение. Какво сражение? Подводно, такова. Най-малко 200 подводници. От тях да са оцелели 5. Ама ясно бе, ние нямаме подводници. А защо трябва с подводници? До кога ще се нарежда тия работи с подводници? Не, всичко е наредила оная кокошка. Знам, очелатата. Очелатата. Тя ме е подминила с някой свой човек. А сега, като загубена колетна пратка. Тук, там, висши съображения. Тьфу! Защо плюете на улицата, бе, другарю? Аз ще плюя в лицето и, другарю. Ами по-добре плюйте в плювалника. Пардон? Плювалника каза. Не, а, лицето и. Не го закачайте, той е малко луд. Айде, Бесмиро, не се разправя. Чуваш ли, който викам? Айде. Трай. Така. Гледай, гледай, боса, по-точно, на един крак. Чака някой. Апостоле! Айде, чупка малък се още. Какво ще кажа? Гледай как е хубаво. Ей, ей, ей! Паченца. И обазно, гъде тая е там. Гъде ми тая? Много си кисела, е. Като че не на баща ти гимиите са потънали. Айде да смихте съде. Айде, че до вечера ще те заведа на ресторант. Абе, във Вълчи дол живеят хора, не се отчая. Язък, само си смениха боята. Засмей се, бе, ти ми руд! Не мога. В тебе. Провери да виж. Какво ще проверявам? Аз знам, че ти ме дадат. Провери. Не ме нервирай, Спиро, в тебе. Е, има чен човек, си ма, знаеш ли? Провери да! Защо викаш? Какво е, момчета? Защо се карате? Изгубили сме ключа, другаря. Той го е загубил. От вратата? Да. Сега не можем да отворим. Какво правиш, малки? Я дай ми ключа. Да видим дали ще стане някакво. Я, Стефче, дръпни се да опрем два корица до стена. А, то не става. Боре се казваш, а? Да, Боре. А ти? Стефче. Айде, гребай. Айде, гребай. Оле ле. Я, бе, деца. Я там до пожарната кофа има едно желязо. Донесете го, бе, моите момчета. Айде, по-бързо. Тие двамата всеки бъркам. Еми, близнаци, е. Като зайци си прилича. Майче на баса се метнали. Еми, да го да прилича. Дай. А сега, пази се. Пази, елате на сега. Да не ударене. А сега да мога да подпана. Догар, Джим Жич. Да ми скърите вратата. Еми, то сега да мога да подпана езичето. Аз... Айде, деца, занесете сега желязо. И бързо се връщате. Хайде, по-бързо. Благодаря. Вижте какво, момчета, като изкъпи децата, слезте долу да чукнем едно пилоче, жената е няма. Добре. Айде, деца, че водата е истина. Благодарим, другаря Дринжийски. Моля. Гладен ли си, апостол Чо? Гладен съм. Какво ще хапнем? Какво? Пак яйца. Как ги искаш? По-панагюрски? Или бърканички? По-панагюрски. Моли, един момент. Тя да ги опържите, пък аз да полегна малко. Уморих се от вълнение. Висши съображения. Никакъв Вълчи дол.
Що ме за инат и то по такъв начин, аз по-скоро метат ще стана, но в София ще остана. А така! Ще види тя, че има работа с българин. Тури му пепел, сипи му вода. Стига, десна не можеш да пееш, па се тикаш навсякъде. Тури му пепел, сипи му вода. А, водица сипа ли водица? Не. Е, как може яйца по панагюрска без вода? Сипи няколко капчици. Ей, верно. Тури му пепел, сипи му вода. Отиде костюма. Свърши като кучето на нивът. Винаги съм ти казвал, внимание, живота е сложен. А ти се не видят яйцата. Сега ти ще занесеш шортите на Нели. За тебе дадено главче. Дум, спира, спира. Къде са? Една закачалка. Да. Влез се. Сега, един момент. Кого търсите? Другарко, види сте другарката Нели? Да, седи момент. Ей, ей. Аз за панталоните, за шортите. Конфекция. Нещо. Е, сега аз да се върна. Що имате работа? Работа си. Че тя работа не е заек, може да почака. Не да имам, но представете си, че дойде някой болен с апендицит, с перфорирала язва или... Щупена глава. Какво да ви кажа? Идват всякакви. Дори и смахнати. И всички бързат, крещят, викат. И какво да правя? Аз не съм слънце да грея навсякъде. Абе, що не седна и ми се направ? Моли ви се. Какво да ви почерпя? Едно малко конече. О, нямаме. Не употребяваме алкохол. Правилно. А може ли едно конфитюрче? Еми, щом няма сладко вече. А компот обичате ли? Много. Ударите ли? Малко. Извинявайте. Извинявайте, че ти сте... Гамен! Махайте се! Излезте веднага, моля ви! Гамен. Нехал! Я си глей работата. Ето симпатичен, но... Но? Малко невъзпитан. И да ти призная откровенно като на приятелка, опитате да ме целуна. Да! Но аз? Не. Много момиче, много мила, много любезна, с една дума прелесна. Виждаш ли? И как за такова едно момиче да не останеш в София? Не, аз трябва да я поканя някъде. Ще бутнеш един 50-так. Какъв 50-так? 50-так, нали обеща да ме водиш на ресторант? Това беше на шега. Каква шега, бе? И колкото да самочувствие. Абе, ти си вече заболекър, срамота, бе. Нямате ли в вашата дирекция някой служба така като за мен, бе? И да не сме нещо поликлиника, бе. За нея съм готов на всичко, разбери. Не, миличък, всеки камък си тежи на мястото. Най-добре ще направиш да се вземеш куфара и право във Вълче дол. Държавата за това ли е харчала пари по тебе? Значи ти ме пъдиш, мен. Кой, аз да те пъдя? Да. Аз съм готов кръв да проля за тебе. Да. Разбирам. Искаш да останеш сам в квартирата, нали? Ясно, решил си да се жениш. Аз? Да. Спиро да не е вчерашен. Може да си утрешен, но приятел не си. Айде. Нищо, нищо. Ще мина и без тебе. Стига глупости. Дом Спиро Сперо. Приятел. Апостоле! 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 А, бре, рангере, дека е новия, бре. А, е вега. Тук съм, тук съм! Къде се моташ, бре, даскале? А, бе, тези трамваи не ти е работа. Хайде на дигачката. Работи ли си на дигачка? Уф, звяр съм. А, бе, тука сите идат като аслани, ама. Стоп!
тая машина. Абе, бе, давай, върме! Кротко, бе, кротко! Давай, върт, по-бързо, бе! Чакай да поправим машината, че нещо не работи. Какво се твериш, да, бе? Кротко, кротко! Защо да не работи? Абе, не работи, де да знам защо. Я, я да е. Вчера си работеше? Вчера, ма днеска никакво е няма. А, бре, ти не си включил, бре, мачките тяга. Ей, верно, бе. То трябва да се включи. Ами като няма ключ. Айде, айде, стига шеги. План гони. Без шеги не може. Не са запланувани. С шеги трудът е по-лек. Тьфу. Я почнем дома пак. Дадено. Ах, твоята верица, бре, що напред, закачи ме, бре! Тъкна ме, бре, бре, момче, да викнете го, пусти, бре! Чуй се ги, бре, пусти, бре, тръпнихте го! Викнете го, бре, момче, бе, пусти, бре! Пусти, пусти ме, бе! Пусти, бе, чуй се, ти викаме! Пусти, пусти, така, така, пусти, пусти, бре! И аз, я сапа нагоре! Я сапа нагоре, бре, рангеле, що напред, от чему трябва, от тъпта наше, бе, пусти! Пусти, така, ако ти слезнем, то лечи, ти изедем, бре, ако ти скочи, пусти ме, бе! Как да те пусна? Ами дръпни още към себе си, бре! Ами, да полетиш пак на някъде. Дума да не става, стой си. Аз чуеш ли, що ти викам, бре, мачки да те яда. Ами дръпни на там, бре! Добре, бе, но на твоя отговорност. Хайде. Кво става? Не знам ли? Така. О, спирачката не работи, почакай малко. А, сега е автосаме. Добре се нареди, моя човек. Хубаво го подредихте. Кой? Аз? Ага. Има си хас. Веднага да го манете този тиквеник. Ако ти слезнем доле, че те убием. Нека ми ги пращат са едни такива тутманици. Па после план искат качество. На! Си чувствителна душа. За тебе трябва нещо по-нежно. Верно е. Разчитай на мене. Дум спиро сперо. Директорът е арабия човек. От една дума разбира. А, бе. А, ето го. Къде е? Ето там. Ела тук, тук, ела тук. Три са достоинствата на нашата дирекция. Това са ли мерит до нотра дирекция? Се странност. Универсалите. Ефикасност. Ефикасите. И ракетна бързина. И витес до впрочем, няма защо, няма защо. Нека да се убедим сами с очите си, моля. А това е една образцова обзаведена служба в Финобъдисти, на която аз основах. Моля, проверете, която аз основах. Браво. Voilà un service exemplaire, peinture fine que j'ai fondé. Peinture fine. Peinture, ме нисме българчета. Моля, заповядайте. Да, да. Моля, заповядайте. Je vous en prie. Вие, пожалуйста. Моля, заповядайте. А ще те чакам тук. Аз съм вътрешен. Какво стана, бе? Изгониха ли те? Не, помоля ме да изляза. Ага. Извинявай. Моля, заповядайте. Моля, заповядайте. Това е мой отличен помощник, съратник и... Братовчет. Ага. Другаря Губиделников. И неговата помощничка, секретар-специалист. Първа дъщеря на втората му балдъза. Другарката Салабашева. Ами аз като не съм роднина. Бъди спокоен, наш ли е на реда? Ага, добре. Мистър Сенко. Моля, приведете. Аз вече приветвам. А това са нашите специалисти. Специалист Дюроз. Специалист Рае. Специалист Рее. Специалист Пролетно. Специалист Принтан. Специалист Баданар. Специалист Баденаж. Специалист Пентюр Ликид. Специалист Универсалист. Къде са специалистите? Питам, къде са специалистите? Салабашева, къде са специалистите? Бягат, къде са? Тихо бе! Ма къде са специалистите бе? Месье ле директор демандо, сон ли специалисти? Отдавна се пръснаха другари директор. Епитропа внезапно пропя и го отмъкнаха в операта във Враца. Кадънков, някакъв референт бюро стана. А Ягоритков? Ягоритков! Стана редактор. Стана редактор в издателство за чужди езици. Редактор за чужди езици. Донжен редактор. Моля, не пренеси. Той какви чужди езици знае? Ами, български не знае, но все някакъв трябва да знае. Човек без език не може. Искам да утре всички тези столове да бъдат взети с отлични специалисти. Моля, не превеждайте. С отлични специалисти. Отдете ги намеря, другаро директор. Не ме интересува. От заводи, от предприятия, от учреждения, от филхармония, тако ще. А на родостопанския план, другаро директор? Не ме интересува на родостопанския план. Интересува ме мой личен план. Моля, преведете. Ние това не превеждайте. В момента нашите отлични специалисти са на своя трудов пост. Да, преведете.
Dans ce moment, nos spécialistes accomplissent leur devoir. Travail, travail, travail. Moi, заповядайте. Заповядайте. Ама будьте интересен човек. Вечна дружба, вечна дружба, вечна дружба, вечна дружба, вечна дружба, вечна дружба, вечна дружба. Защо? Апостоле, апостоле! Опа, ела той, ма. Ти войдисвал ли се някога? Да. Какво? Лигвински яйца. Айде, де. Друго нещо? Кюнци за печка. Кюнци, кюнци. Спомниш се добре? Спомням се. Значи можеш. Мога. Какво мога? Чакай, чакай, чакай. Спирам, какво си намислил сега? Къде? Помпай. Защо трябва? Помпай, така да. Помпай, помпай. Ти си луд, бе. Спирам, какво правиш? Тихо, издавам ти майсторско свидетелство. Ами, какво майсторско свидетелство? Дай, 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 хора нямаме, другари, нямаме хора. Еми, обадете се следваше да се. Здрасте, Марче. Еми, какво да правим? Най-после пак вземете там една базанарка и си бодисвите сам. Ко се върти сам? Да не, кой знае каква философия. Хайде, холам. Другари, вие по каква работа? Ние за бойдисване. Не приемаме поръчка. Ама аз не за поръчка, аз за работа. Той за работа. Добре. О, здрасти, Спиро. Какво е? Мой човек. Твой човек. Я ви да не сте бойджия. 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 Чудесно! Чудесно! Ценен от дефицитен кадър, Киров. А, така се го. Нали? Моля, забавайте, моля, забавайте. Сега я по-отрочо. Така, моля ли забавайте? Сега, сега. Но аз ще изцапам, другарю, директор. Абе, няма значение. Ние сме трудови хора. При нас се работи. При нас се работи. Работи. Така да кажете, сте работили по-рано? Той във Варна е работил. Варна. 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 Много обича Варна. И аз. Златни пясъци, варненски димят. Ами, документче някакво. Не са ли изпратили? Ще ни изпратят друга. Ще ни изпратят. Я ще почерпят, почерпят. Благодаря. Абе, няма, то също сте. Документите някаква си бюрократична формалност. Разбира се, бе. Важно е той да се казва това да имаш. Това е документа. Киро, взимай ме. Ами как говори там нашата работа? Тренировка, така говори? Работи ми дело. Тренирай. Да ни изложим дирекцията. Там съм, да знаеш. Е, значи разбрахме се. Да, разбрахме се. Утре в 8 часа се явявате в отдел финно бойдисване. Да. Хайде, гради! Селави. Велка Антонова? Да, да, да. Влизайте. Благодаря, друга. Кухевичев. О, така ли? Много мило. Къде е другата? Ляво, ляво. Ляво. Да. Няма нищо, не се безпокойте. Нищо няма, малко одеколам, да. Я, тук някой е работил. И тук един мута съм от цял ден и изчезнаха. Така ли? Ох, има ги всякакви. Тук доста е мръсничко. Ох, мръсничко е, мръсничко е. Какво да ви кажа? Вторият ми мъж беше голям негод. Така ли? Не се грижеше за нищо. Нито за къщата, нито за детето, нито пък за мен. Може. А да не говорим за това. Да не говорим. Ма някак си не ми приличите на бояджи. Разбира се, не. Впрочем, да. Да. В смисъл на художник. А, художник? Художник. Е, разбира се, ме то си личи. Нали? А то културата си е култура. Личи си. Но защо тогава да бояджисвате? Как да ви кажа... Връзка с живота. Да. А може ли малко вода? А може. Благодаря. Правим го по-красив. Подобрявам и бита. Стоп, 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 стоп. Нали това е целта на всяко изкуство? Аз обожавам изкуството. Много е доходно. А не. Не винаги. Зависи от таланта, от шанса и връзките. Да. Знаете, един мой приятел. Да. Много способно момче. Заболекарче. Изпращат го в провинцията. Вълчи дол. Боже мой, там сигурно е пълно с вълци. А положително. Нали знаете, човек без връзки, дърво без корен. Е, да, да. По-конкретно, в какви тон ви излагате? Нищо. Ами, аз предоставям на вас.
Аз ви вярвам. Така ли? Да. Много ви вярвам. Да? Много ви вярвам. 25 кинта. Е, нали вчера? Бензин. Днеска бензин, утре бензин. Това е всеки ден. Сестричка, а? Дъщеричка. Толкова млада и вече майка. И толкова грижи, и толкова разноски. Да. Светлината идва от тука. Да. Светлосянка, тоналност, диагонално пресичане, Рубен, Сезан. Окатър сезон. Пардон? За всеки сезон да важи. Да. Другар, ако я донесете една кофа вода. Да, тая сена фрезеда, тая флила, тая вече е бъдесена. Бе, другар, куку, чакайте бе, една кофа вода. Айде, айде, работа да... Как беше сега това? Я, другарко, налейте си малко. Много ми е мъчно за вашия приятел. За кой приятел, другарко? Ами за болекар. Ага. Той е Ергенин ли? Загубен човек. Пейзан. Пейзан. Е, не, съвсем пейзан, но... Горе-долу. Бе, добро момче, но не му върви. Жалко. А, стоп, другарко, стига. Я сега това. Подръжте това малко. Да. Само, че не стискайте, нали? Сега това ще се зали. Готово. Сега малко тежък физически труд. Ох, извинявайте. Много извинявайте. Е, нищо, нали се мушким бойджия и аз. Сега, един момент, другарко. Така, сега. Я, а, повечко. Дайте сега тая помпичка, другарко. Моя е тежичка. Ама и ви сте баята якичка. Дайте това чудо сега, другарко. Заповядайте. Сега се дръпнете малко, дали бе. Изпръскам. Де? Какво става? Не върви ли? Не. Я дайте това мъркуче, другарко. Дайте. Заповядайте. Сега. Внимавайте. Да. Всичко трябва да стане с математическа точност и ракетна бързина. Но какво ще правим? Ще сменим мъркуче без да губим нито стотинка, нито грам, нито... Сантиметър и така. Да. Сега, вие ще извадите този мъркуче, пък аз ще натикам това на неговото място. Ага. Ясно ли ви? Да. Ще бъде до три. Когато кажа три, ама трябва с ракетна бързина. Да, да. Ясно ли ви? Ясно. Добре, сега ще видим. Чакай сега. Раз. Внимавайте. Да. Два. Да. Готова ли си? Готова съм. Три. Нищо. Прекалявате най-после с вашите шиги. Айде сега идете да отворите. Че защо не пък? Какво? Какво? Какво ли преклавах? Зад! Горе дете! Горе дете! Зад! Напред! Напред! Къде? Къде отивате? Къде ли? Къде? За цигари. Влизай и не питай. Бояджи. Единият през вратата, другият през прозореца. Специалисти. Гунаци. Ще ги наредя, аз съм старшилата, ще ме запомнате мене. Смоявай. И, ами ако не ме видяла как драскам по улиците. И верно, ако те видяла. Оле ли? Абе, това нищо не е. Ами аз с какво лице ще се явя пред директора? И не вярвах, че си толкова сакат. Моля се, не обиждай. Разни там бивши величи с една баданарка се накупиха леки коли. А ти мен и себе си изложи. Она е била права. Слушай ме, човек, я потегляй към Вълча дол. Панталона изгоря. Ей! Ами сега? Остави го, малък ти е. Пусни, бе! Гледай на какво приличаш. След 5 минути съм тука.
Седнете. Казахте ли нещо? А, не. Не, не, нищо, нищо. А всъщност има какво да ни кажете? Не, не. Вие трябва да ме разберете. Аз не съм чак толкова виновен. А, значи тя е виновна. И просто ви е нападнала с целувки. Да, верно е. Верно е. Тя ме целуна по челото, но това беше юденска целувка. Тя просто искаше да ме подведе. Как ни ви е срам? Излиза, че тя първо ви е целунала, така ли? А не вие нея. Аз да я целуна? Тая кокошка. Ха-ха! Че вие за какво ме вземат? Ще ви кажа за какво. За обикновен измамник. Аз измамник? Да. Не, не ли? Не. Вие грешите. Рано или късно вие ще разберете горчивата истина. Аз я обърнете се. Обърнете се! Истината. Всъщност, кой кого целуна? О, не зная. Може би и двамата едновременно. Може би и двамата? Mm-hmm. А може би ти първ? Аз първа? Ти за каква ме мислиш? За всичко друго, но не и за приятелка. Да? Да! Да. Изгоните, а? Изгониме като мръсно коте. Поливай. Полека ще ме ощавиш, бе! Каре, батко, каре. И ме нарече измамник. Голяма работа. Ти да видиш на мене какъв шамар ви загра. Кой това, бе? Не ли? Не ли, разбира се. Че защо ти загра шамар? Просто тъй. За нищо. За разнообразие. Това момиче ние са всичкия си. Какво интересува кой кого е целунал? А всъщност тя мен е целуна. Влизам сега, стави спокойно в стаята и тя бам! И няма да седна да се бия с нея. Значи тя първата целуна, а? И тъй без нищо. А, защо без нищо? Просто да ме подведе и да ме измами. Ех, каква измамница. А какво си да правил ти с панталона, ми? Кой аз не? Нищо. Е, виж, вижда ли се? Не се вижда, не се вижда. Спиро, поливай. Спиро, поливай, бе. Къде изчезна този човек? Малки, явиш тук, вижда ли се? Ами да, вижда се. Поискай на майка си една безбасна. Аз имам. Е, бучи тук. Ето го зад, бучи. Ето тук. Нели? Веднага излезте. Чакай! Да. Защо дойдохте? Аз дойдох да питам за целувката. Ох, и вие ли? И аз. Кого съм целунала? Кого се целувам? Никого не съм целувала. Добре, да се разберем. Да се разберем. Седнете. А, не, аз прав. Седнете. Нели, аз прав ще седна. Седнете! Да. Нищо. Вие целунахте ли ме пръв? Целунах. Аз ударих ли ви, плесник? Ударих. Ударих ли? Е, какво повече? Е, сега не може да обравим то. Най-напред вие да ме ударите, плесник, после аз да ви целуна. Бива ли? На здраве, 17 с Спиро, аз. Айде, ще марчата. Бива. Бива. Да се откажете? Не ме познаваш, значи.
Какво? Ето, друга работа тук. Какво стана? Айде, влизай, бе, влизай вътре, влизай вътре! Е, почакай още малко, бе. Не мога, бе, човек, аз тренирам. Е, не си приятел! Не си приятел! Как го каза, бе? Аз ще говоря после с него. Той е арабия човек. Айде, бе. Спиро. Ама той не те хора. Айде, пардон, моля. Чакай. Научи се най-после да живее самостоятелно! Ей! Къде е ключа? В тебе. Не в тебе. В тебе. Ага. Ей, Спиро, къде бе? Въпреки хорската злоба и завист от личните новаторски постижения на нашите специалисти, вече се убедиха хиляди и хиляди граждани. По-тихичко. Е, да, разбира се. Много са достоинствата на нашата дирекция. Точност, срочност, акуратност, всестранност и ракетна бързина. Моля, преведете. Моля. Пардон. Извинете. Другари директор! Специалист, бояджия, ще те науча аз тебе. За мен, другарко. Яла тук, бе. Поне вие, бе. Ладно, ти казвам! Дефицитен кадър, не картърник. Влизвайте! Драги радиослушатели... Къде ще накидам? Стой, тренира, другари директор! Мък! За мен, моля ви се за момент. Пак вукна някъде. Благодаря, другари директор. Желая ви още по-големи успехи. Довиждане! Моля. С вас говори един дипломиран заболекар. Вие заболекар? Я не ме разсмивайте. След малко може би ще кажете, че сте и Гагарин. Моля ви се, ето дипломата ми. Апостол Прашинков. Верно, заболекар? Моля. Ви да нямате нещо общо с другаря Прашинков? Да, имаме нещо общо. За какво служат зъбите? Да си държи човек езика зад тях. Да. Правилно. Вие ще станете заболекар. И то с много голямо бъдеще. Дано. Я тогава, щом сте заболекар, моля ви се, вижте тук. Ей, този. Къде? Ей, тук. Отворете добре устата. Ало! Ало, сега съм зет. Зет съм по-късно. Я, да видим. Отворете добре устата. Този ли е? Боли ли? Ама той съвсем оголен, трябва да се извади. Не сме. Само да погледна, моля ви се, само да погледна. Така. О! Ето. Заповядайте. Заболяли ли? Не. Виждате ли? Че ви не сте заболекар? Вие сте просто факир. Стараем се. На здраве. Мерси. Ами защо не варите зъби? А развалите на хората апартаментите? Какво да се прави? Изпращат ме в провинцията. Че какво е това? Там не живеете, българи? И то по-добри от нас. Да, но с мене постъпиха нечестно. Аз съм отличник, бях разпределен за София и в последния момент ме гарзунаха. И все пак. Но тя е много хубава, другарю директор. Докато аз там вадя зъби, тук ще ми я лапнат. Да, разбирам ви. Значи хубава. Просто чудесна. Благодаря. Висока, ниска? Средна. И стройничка? Като фиданка. И малко тъй закръгленка? Не съвсем, но всичко си има момичето. Аз обичам малко по-закръгленките. И аз. Но знаете ли, когато видях тази, забравих всички други. Ясно. Любен сте. И то като язовец. Айде бе. Да. Аз уважавам любовта. Така ли? Да. Има директори гоните като чума от учрежденията. Аз не. Не. Любен човек до днеска не съм уволнявал. Като му се размине, тогава може. Но докато е влюбен, не го пипам. Другари директор, вие сте чудесен човек. И други са ми казвали. Не намерите ли, че в мен има нещо новаторско? Съвсем намирам. Да. Човек не може да си поговори от тези телефони. Зоб! Какъв зоб, бе, другари? А, редакция, литературен зов. Кажете, да. Но какво общо имате вие с литературата? Пардон, ние с литературата. А, интервю! Моля, заповядайте, когато ви е удобно. Да. Така, да. А сега къде да ви спате вас? Да, служба, дупки пробиваме всякакви. Пардон? Да, дупки пробиваме всякакви.
А там се работи с длето. Аз съм виждал то нещо в ръцете на зъболекарите. Тъкмо работа за вас. А междувременно ние организираме служба безболезнено вадене на зъби. Специално за вас. Да, по примера на безболезненото раждане. Има нещо новаторско в мене. Не намирате ли? Съвсем намирам. И поздравете чичо си. Ах, да. Довиждане, другаре Пашинков. Довиждане, другаре директор. За вас, моля. Аз ще почакам. Добре, и аз ще почакам. Абе, да чакаш и да не чакаш, да, времето минало, бе. Айде бе, човек, къде ходи? Чакай, бе, чакай да си взема дъх. Другарко, една лимоната с две големи чаши, с сламки. Сламки? Със сламки, щом сме в бамбука с сламки. Е, казай, казай. Ти познаваш ли някой големец на име Прашинков? Прашинков? Прашинков. Освен тебе никого. Стига, бе. Казай, бе. Премести ме в отдел, дупки пробиваме всякакви. И каза много здраве на чичо ти. Демек на моя чичо. Пък аз нямам никакъв чичо. Ясно, той те объркал с някого. И аз така мисля. Трай си, ще си трая. Слушай, айде да станем, че кой знае кога ще намуце лимонадата. О, пак е яйца ли, бе? Ами честно съм ти взял. Ще закоткодякаме вече. Ами кукурики, кода. Клиенти. Пада ви се много интересна карта. Да, много интересна. Пътуване. Къде? В чужбина? Не. А къде? Къспа. До село. Да. Отдел дупки пробиваме всякакви. Каква дупка на колана? Да, може. А, на комина. Може, може. Е, на колана, на комина, все едно. Да, разбира се. Веднага след 5 минути. Парното ни е по-ослабнало, затова решихме да сложим пешка. Лесна работа, след четвърт час всичко ще бъде наред. След четвърт час, прекрасно, да видим, да видим, да видим. Моля ви се, точно срочна ракетна бързина, там. Ха-ха. Моля ви се. По-кротко, другари, по-кротко. Не може по-кротко. Ох, аз имам план, другарю. Една дупка трябва да се пробие за 6 минути и 33 секунди. Разбирам ви, другари, разбирам. Но моля ви се, не може ли по-малко прах, а? Не може, не може. Ние не хвърляме прах в очите на хората. Секунди предсрочно. Браво, браво. Благодаря. О, вие сте просто факир. Не, апостол. Апостол Петър или апостол Павел? Просто апостол. А, така, така. Да видим. А, какво е това? Гамени такива. Кой ви позволи да ми чупите тук ваната? Каква вана? Каква вана? Гетото пада в ваната и я направи на пепел. Тогава посипете си главата с пепел и се махайте от тук. Нахалник. Кой е нахалник? Ти! Тая вана ми е от 16-та година, още от Букурещ. Какво искате? Искам обещетение. И ние искаме обещетение. Вие? За какво? Безсрамник такъв. А, и обиждате. Обиждам, обиждам. Я се махам от тук, бе. Ту! Не те е срам. Ту! Ай! А, милиция! Моля ви се, моля ви се. Сбъркахме. Трябва да е тук. Ами ако е тук? А на бас? Никакъв бас, другарю апостол Павел. Ами както сте започнали, вие ще ми надупчите апартамента като холандско сирене.
Няма да ме учите ви и мене. До сега съм пробил най-малко 100 дупки. 100? Да, 100. То как? Колко стаи в една? Не, много повече. В 3-4. О, браво. Ха. Браво, браво. Браво, вие сте факир. Факир? А сега идете в съседната стая, за да не ме смущавате. Да, да, да. Да. И останете там. Останете там, докато ви повикам. Факир. Да, факир, да. Готово. Можете да заповядате. Браво, браво. С малко закъснение. Моля, моля. Искаше да ме убиеш, чук! Кой убиеш, бе? Я не обиждай. Това не ти е едно време, преди 9. Стига, тига, другари. Я не обиждайте. Кой сте ви? Аз съм специалист от Совгръкомбитус. Я се легитимери. А, извинете, паспорта ни е в мен. Аз и сега ще го... Ще го донеса. Ще го донесеш, не ми. Хоро ще играй. Моля, моля. Айде, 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 айде. Айде. А, че... Тихо, тихо, моля. Бе, няма ли власт за такива хора, бе? Едно време... Няма едно време. Не искам да кажа тъй. Моля, за всичко си има ред. На нас за една дупчица на канала ни взимаха сума пари. И след два дни отново протече. Чичко ти избягал. Бягал, избрал. Така е, като пипам и като баби. Как е това, бе? Моля, не обиждайте. Докторе, не вземайте пие, бе. Колата е на самообслужване. А сега е в тази. Ей, шофьоре! Абе, кажете ме да отвори вратата, бе! Ей, сега, ей, сега! Бе, другари, кажете на шофьора! Ало, шофьора! Моля ви се, бе, не се смейте, бе! Човека, бе! Ало! Нели, Нели, молите се, изслушай, бе! Нели, обръщай гръб! Нели, молите се, ти... Стига, бе! Заплес! Я внимавайте, бе! Ама! Отваряй си очите, бе! Като не знаеш да ходиш по Софийските улици, иди си на село! Глупак! Вашите сте не приличат на решето! Да, но имате много здраве очи, че ми е. И освен това, аз вече напредвам, друга директор. Ах, напредвам, напредвам. Не го правите, ще се прибиете, внимавайте. Успях да пробия само 3 дупки. А, само 3 дупки. Ами третата? Че какво третата? Ако успяхте сега да пробиете точно моя апартамент? А, случайно. Ами тогава да открием отдел дупки, запушваме всякак. Не, аз трябва да ви преместя. Трябва. А, как казахте, чичови? Благодаря, прекрасен. Прекрасен, да. Чудес къде да ви поставя. Да, в отдел бебе да къпем разни. Да! Не, пази Боже, там ще разпачете много майки. Ще ги разпача. Да, да. А, не, в отдел режем Дини. Много обичам Дини. Не, не, пази Боже, там ще си изпорежете пръстите. Невъзможно за вас. Трудно е. Но къде? А, знаете ли да помпате гуми? Знае! Чудесно! Именно там ще ви поставим. Да. Работи с гъстен въздух, да. Много е простичко. Да. Просто поставите чичката във вентила, да. И готово. Внимавай, бе, другари, колата е нова. Е, голяма работа и масичката е нова. Брейчета рикати.
на смелост и съобразителност при помпане на гумата. Добре, преназначавам апостол Д. Прашинков на отговорна длъжност в отдел сложни хоризонтални вертикални водопроводи. На длъжност старши специалист. С увеличение на месечната заплата. Бри. И едномесечна командировка в чужбина. Бря. Директор не се чете, направил преписа, чете си. Луд човек. Чудесно. Според мен само там ти е мястото. Най-важното е да не забравиш крана отворен. Затегни крана до край и после се гледай работата. Знам, знам. Става нещо с това момиче. Трябва да има някаква шашма. Къде да знаеш, може пък и да има. Ти като беше при нея, не забеляза ли нещо? Какво да забеляш? Но така, нещо по-особено. Как да ти кажа? Майче, забелязах. Тъй ли? И защо мълчиш? Седни, бедни приятели. Защо да седни? Седни, вратка, седни. Седни, вратка. Най-сетне трябва да узнаеш горчивата истина. А, казвай. Ние се обичаме. Вие? Кои вие, бе? Ние с Нели. Даже мислим да се женим. Да се жените ли? Да. Вие с Нели? Не, може би не точно да се оженим. Може би да се сгодяваме. Ах, измамници, предатели. Как ли ви беше срам, бе? Срам не беше. Срам! Срам, затвари, тя ми играе на ревност. И ме залъгва там с разни целувки. Какво? Целувки? Целувки. Какви целувки? Такива и не, юдински. Слушай, няма да клеветиш момичето. Тя обича мене и само мене. Ха! Обичала него. Я си виж чората, бе. Погледни се на какво приличаш. На какво приличам? На каргунски овен. И си прост, като зелка си прост. А, зелка? Ти, зелка. Сбавам тогава. Много ти здраве. Ще четеш във вестниците кой е Спиро Киров. Вземи ключа. Свали поне тези железа, бе. Справи се сам с живота. Некадърник ожалък. Ай, варамо! Варамо! Драги радиослушатели, от спортната зала продължаваме предаването на международните състезания по вдигане на тежест. В момента на състезателя от Краска Полша Чирки вдигна 120 кг. Вредите да се видим, взема крайно интерес при демонишко спортно състезание от вдигане на тежест. Публиката аплодира гостът от Краска Полша, пардон, Шепшински, който вдигна 120 кг. Драги зрители, извън класирането от българска страна за подобрение на републиканския рекорд ще участва Спиро Киров. Фуклио. Спиро Киров. Това е един млад талантлив атлет, който за пръв път участва в международни състезания. До сега с нищо не е блестял, но уверени сме, че сега ще блесне. Най-характерното за него е така да се изкачва на подиум. Спиро Киров, работникът, нашия другар и уважаван специалист, че се състезава с известни европейски спортисти. Спиро Киров, това е синоним на наша водна класа. Здрав, млад, падеца, всеки, който расте, нали, пада. Тазко ще избегаш. Чакай. Нещастник. Другар Мишо. Какво? Служи ми още 15 кг. Какво? Служи ми още 15 кг и гледай сир. Абе ти лут ли си? Мой, мой, дай ми 15 кг. Сега да ходим. Да не, чуш парен. Абе, това ни скай от 115 кг. Драги зрители, по желание на състезателя Спиро Киров, тежестта ще бъде увеличена на 135 килограм. Килограм и половина над световния поправка, пардон, републикански рекорд. Това е подвиг, драги радиослушатели. Истински подвиг, който ние ще аплодираме. Благодаря. Перко Наумов. Кръгъл. Ясно.
Кой съм си? Дръж, дръж. Ти ги измериш. Тренирам, бе. Стани на място. Стани, не мога. Той къде тръгна? Не знам. Къде тръгна сега? Дръжте го, бе. Къде? Чакай си, чупиш краката, бе. Дръжте ми се, пада! Браво, Киров, браво! Сега остава най-важното, драги радиослушатели, да се вдигне штангата на прави ръце. Браво! Браво, Спиро! Браво, Спиро, браво, Спиро, чакай! Стой, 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 задържи на место, бе, какво? Танцуваш като бъде, бе! Задържи на место, за да се признае опитът, състезателя трябва да остане неподвижен, с фиксиране на пода прави нозе. А не както са сега огънали се като в крипто време, ще се да покажа един фиксир! Не мога! Стали, стали! Киро! Помише! Ту! Разбираш, че ние двамата никак не се подхожда. Всичко ми е ясно. Аз съм един каракулски овен. И пред това проската взелка. И с такава нищожда професия. Как те нищожда? Та това е най-благородната, най-възвишната професия в света. Левчето, валчето, левчето, валчето. Заплюбените пуканки, купете. Е, всъщност не е чак толкова, зле. Но наистина за нея трябва да имаш ръце. Да, Златни. И аз за това съм мислил. Ти не бива да се занимаваш повече с тези отвратителни гири. Защо изложих се? Не, напротив. Ти беше чудесен. Виж каква е голяма. Идак. Но не разбираш ли, че тия гири развалят ръцете? А твоите ръце трябва да бъдат нежни, деликатни, точни. Ти знаеш ли, че си права? Понякога път се получават на такива сложни припитани. На червата. Защо на червата? А на кое? На жичките. Значи вие те ги наричате. Кои ни? Еми ви, хирурзите. Хирург ли? Е, кой ти каза, че съм хирург? Кой? Нели. Ама каква Нели, бе, Нели? Нали ти си Нели? Не, става дума за другата Нели, моята приятелка. Тръгвай. Къде? И питай. Оле! Не! Айди! Аз отопчето. Чупи се. Ами сега? Я, питай така, питай така. Да, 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 да. Така ли? А, да, оттук. Така ли? Да, оттук. А? Да, оттук. Оттук, бе, оттук, бе, оттук, бе, оттук, бе! Бързо, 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 бързо. Ох! Айди, какво пътва. Виж какво става сега. Дай сега. Айде, чиста работа. Слагай! Карай по капли! Ай, ще убивам! Давай! Айде! Слушайте, дете, станало една такава вода, просто не ти е работа. Какво ти казва, обикля? Молите се, молите се, вижте какво сега. Вижте какво, слушайте внимателно. Цялата работа дойде от той, че аз целунах Нели. И как, и какво стана после? А ти мислиш, че аз съм той. А тя мисли, че той е аз. Да. А ти... Не, обърка се, виж какво. А аз мисля, че... Не, обърка се, не мога... Не, така, чакай, молите се, пак ще, пак ще повторя, пак ще говоря. Ти мислиш, че аз съм той. Тя мисли, че той е аз, а аз мисля, че ти си тя. Да. На всичко отгоре той мисли, че ти мислиш, че уж той бил целуван някаква друга, която той не бил целуван, а тя го целува. Сега разбрали, а? Нищо не разбрали. Вижте, кой най-добре да отидем пред него, той ще
зъби с нея. При кого? При хирурга, който всъщност не е никак хирург, а ти мисли, че е хирург, а тя мисли, че аз съм хирург. А аз мисля, че тя е студентка, всъщност ти си студентка. Пак ли нарадва? Пак. Да отидем при него, той ще обясни, той е по-интелигентен. Да не е отишъл в манастир. Възможно е. Не е взел ни нощата, ни само мръсначка. Беднички. Ух. Какво? Габърче. Ох. Страх ме да не е посегнал на живота си. Стига глупости. А, като е забеля, моя Войчо как се удави? Отишъл сутринта рано пиян в банята, глътнал вода и се удавял. Миде? Няма такава опасност. Той не ходи на баня. Защо? Ние си се къпим тук. Ма вие още не сте започнали. Ами съобразявам, другарка, съобразявам. Нищо, нищо. Работете. Пъка ще отида на пазар. Пуснали са хубави яйца. Да. Довиждане. Довиждане. Ама, че сме глупци. Защо? Ами той е отишъл на работа. Верно! Скобелих 13, да вървим. Удавя се! Ето му трамвайната карта. Оле ли, Божичко, той се удавил. Нищо му няма, това е варненче. Вие! Вие! Като ни му дадохте заслуженото, вие го доведохте до пълно отчаяние. И той посегна. Да, да, посегна! Хайде бе, другарю, бе! Стига, пискава! Ало, жив ли е? Да, жив! Хайде бе, другарю, хайде бе, ами... Жив, но с покрусена душа! Хайде бе, другарю, 20 души ви чакат! Все едно жив труп! Нахал! Ага. Но моля ви се, ако е станала грешка, то в края на краща може да се поправи. Разбира се. Айде, айде. Бързо трябва да се поправи, докато не е късно, другарко Петрова. Да. Излизай бе, нахал такъв. Ти си нахал, деца. Моля? Не за вас, не за вас. Тук за една. Ах, да. Къде е той сега? В Пирогов? Кажете му, че ще бъде назначен в София. Да, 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 да. В София, да. Ох, изнудва. Ей, свърши. Как не ви срамя? Абе, другарю, доклад ли изнасяш? Доклад ли? Доклад, доклад. Безобразие. Спокойно. Постанете, че вам къща, това ми сте толкова да приказвам. Спокойно. Какво ви е? Гъдъл бе. Аз не знам защо. Поправи цялата работа. Тихо. Това не е пазар. Извинете, другарко, сестра. Говорих с Тофа Петрова. И? Ама тя така, бъз. Гласа и трепети, трепети. Жиде, жиде. Ма аз оправих цялата работа. Е. Оставаш София. О, е, можеше и да не е чак София. Можеше да е някъде наблизо. Някъде е в Драгалевци. Драгалевци, Бояна или да речем Княжево.
Но чак във Вълчи дол, в това загубено село. Кое село е загубено? Вълчи дол. Ти си загубен. А Вълчи дол, това е най-хубавото село. Като него даже на сън не съм виждал. Ми да? Помниш ли на това ганзик, колко хубаво? Кажи му, кажи. А ти отде знаеш? Аз съм от Вълчи дол. И още тази есен заминавам да стъжувам там. Ти си луда, да те изядат вълците. Няма да обиждаш селото ми, чуваш ли? Ей, Нели, Нели! Пусни ме! Пусни ме! Нели! Чакай! Докторе! Чакай! Сестро! Нели! Нели! Мъчи! Ти няма се бъркаш чужи работа! Ще мъчи, тя се наша работа. Защо бе? Защо бе? Нели, защо ни? Нели! Нели! Шшш! Колко пъти съм ти казал да не се месиш? Чужи семейни работи. Добре, добре. Тя работи са. Бъдете се на доктор Петрова още днес да изготвят нова заповед. За Вълчи дол? Да, за Вълчи дол. Че каква стана те? Няма как, трябва да се ходя. Никакъв Вълчи дол, за отличниците София, асистент Прошинков. София Дано при нас, началник отдел безболезнено вадене на зъби. Ние първи ви открихме, другари Прошинков, спомняте се. Ние ви посрещнахме с отварени обятия. Моля ви се. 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 Аз не ви се моля. И аз не ви се моля. Нели, аз може би нищо не разбирам от боядисване и от пробиване на дупки, но от зъби положително. Ти сама ще се убедиш в Вълчи дол. Защо пък не там? Не живеят ли българи? Ами да. А, така? А, и най-хубавото момиче на света. Тогава край. Край. Чак, край. Какъв край? Ами ключа? Ами той е от теб. Не, той е от теб. Не от теб. У него е. У него е. Е там, брат ми. Не, тук е. Ha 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 ha!